И здравейте, пичове, аз съм Рестон БГ. Днес ще играем Майнкрафт. Както казахме, ще си продължим постройките. Както казах, някакъв бък има. Не знам, някакъв бък. Ще го видите след малко, много странен. Дали е бък изобщо, не знам. Ще видите. Чакай да намаля. Така. Както виждате, още не е готово. Ето вижте. Това бък ли е? Не знам. Просто виждате, тук е право, а тук е нормален свят. Тъй. Не знам. Не знам. И това. Не знам. След това, като излязох и влязох, нали вече завършен беше, готов беше. И като излязох от играта и след няколко часа влязох и видях това. И всичко ни беше пак както преди дета, а те направи. Не знам хора какво става. Нататъка поне има ли? Супер, ние сме в кръвка. Да. Не тук. Ще ви покажа една сграда, която аз я направих. Лично аз. Не е така. Не знам дали ще я хареса на готино. Ама 100% ще я хареса, защото е готиничко. Искате ли да ви покажа? Майнкрафт. Добре. Е, това точно исках да ви покажа. Знамето на БГ е тук. Тук с килима. След тук вътре тъй, както виждате. Ето. И нагоре има. Осветлявал съм доста тук. И мисля да строим нещо, Какво ще кажете? Той е готово, с това готови сме, да. Ето, както виждате. Така. Тъй. С какъв цвят да направя той нещо само? Такъв. Само това ще направя и ще играем Critical Ops. Исках да ви покажа само сградите. Имам и други, но тях ще ги направя така за вас. Да ги видите как ги правя. Не знам, че няма да ви хареса. И да. Тук той. Както виждате, ето. Видяхте. Той ще го направя и тъй. Как го строя ще видите. Тук. Тук съм го направил с прозорци и тъй. Ето. Никой не ми е помагал, сам съм си го направил. Ето. Тук килимчето.
И те влизаш. И както виждате, навсякъде. Мисля и тук цветовете да сменя. Тук да е бяло. Не, няма да стане. Я чакайте. Бяло. Той ще остави зелено. Не, няма да стане. Еми, здраве да. Както виждате, тъй. Нека да излизаме. Излизаме. И ще поиграем Critical Ops. Малко ще играем. Мисии имаме. Така. Да се оправим. Има апдейт, но не знам. Май нещо прецака на апдейта. Ще видим. Просто в този Critical Ops чака доста време. Така. Както виждате, чакайте, ще ви покажа колко съм събрал. С това, ако бия и те са го ги взема, добре ще. Окей. Дят матч. Супер. О, да с карта, супер. Трябва да убия още 5, за да печеля тези парички. Просто доста се чака на този Critical Ops, не мога да чакам. Гледайте, това стана още. Трябва да чакам. Ето както виждате. Тук сме. Един рунд ще изиграя, все пак. Не знам, но като ни правя клипове, много по-добре се съставя и не знам, винаги на клиповете се излагам.
кучето тигро. Поне да се взема той. Не знам, като не правя клип нещо, все едно, че по-спокоен съм и по-хубаво играя, де да знам. Защото и винаги... Когато снимам, винаги се провалям нещо, правя някакви глупости, убивам, Какво да ви кажа, хора? Да, ето. Но не искам сега реклами да гледам, защото знам, че не ви се гледа реклами и затова тъй правя. От мен беше това. Лайкнете, абонирайте се за повече клипове. Ще правя още клипове, ще продължавам. И